Време е за уроци. Току-що победих някакъв Lithuanians. Аз бях с мъжарите. И стандартно, даже не съм на хълм. Това даже не знаех, че е там. Quit game. Single, scrimmage, старт. Аз съм мажар, он е кума, но он е, ще има втори таун център в Dark Age. Така. Веднага, двама на къща. Таун центъра сипва всички на храната. Вече ми трябва един на къща и му задавам да ходи веднага, като я довърши за храна. Компютърът е екстрим. Обикаляме за още храна. До сега му слагах waypointи. Да ти ба путката, Лелена. Следваща пуйка. И им давам да е колят, защото сами няма да се сетят 100 часа да го направят. Ти па путката ли, не ти къде отиваш, пуйко. Следващата пуйка. Не знам колко са на храна. 7. Хубаво, стоят толкова с другите за дървета. Мети. Да им гледам аз в интернет какво пишат. Да се думкат. Къде е другата пуйка? Опа. Айде, вече не трябва да имам проблеми с кюто на селяне. Малко по-рано направих оня апгрейд, сете. Защото не че трябва да им давам автоматично меню ли да дропват храна. Май е, тук може да има някакви. Колко станах ти, бе? Има ли още пуйки? На 10 сирени насам. Имам предостатъчно дървета, правя къщи и ги пращам и там да секат дървета, защото не се занимава с това да нямам популация. Намерил ли съм всички пуйки, не съм ли ги намерил? Куртате баница, контролна група 1, отиваш. Отиваш в далечния край на картата. Мишката ми забива, ще повърна. Отиваш за прасе. Аз съм мажар, мога да правя конница, сета, всичко трябва да приключи в Castle Age. Така, само да не умреш от някаква тъпотия. И дано да успеем да намерим компютъра от първия път. Ех, къде го убихте това прасе, бе? Повече къщи няма правя. Той ще отиде някъде и до тук и после ще му дам да обикаля по краищата на картата. Само да видя нещо. Добре. Топ. А, мишката що така забива, е? Така, наложи се да дропна храна, защото тя много бавно събират. Така, конника стигна до края на картата. Да, му да направи някакво кръгче. Айде всички! С тези сте цепили дървета. Не, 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 не. Опа! С тези сте цепили дървета, ще ядете. Ще събирате храна. Така, нищо не виждам. Не му дадах много добре да разкрива.
По-добре да разкрие тая част, за да мога да пратя после селение тук. Така, 21 селяка. Ще събрали 500 храна. Разбира се, че не. Аз нямам втора сграда. Ей, сега ще взема втора сграда. Оп, хънт. Добре, значи е някъде тук. Може би е тук. Последния селене се прави. 22, 23, се тая колкото толкова ето намери го. Хубаво. Сега ако имам хълм ще е добре. Така, вие отивате там. Вие... Къде са камъните? Идвате тук. Вие идвате тук. Тъй като скоро ще го ям с дърветата, затова директно всички отивате за дървета. Айде, не всички ви двамата отивате за злато, че ще ми трябва. Така, вие сте контролна група 2. Контролна група 1. Какво стана? Оня вече в Фидалвич. Сигурно прави два арчари рейнджа или един. Започва да прави стрелци. Тук му е храната, значи тук някъде е златото. Оп! Таун център. Това му е втория таун център. А не, това му е първия. Той сега сигурно прави втория. Камъница тук, по-скоро ще го... Ето така ще започна нападението. Аре по-живо е, путки майни. А, тук още камъчета. Вие ги откъде тръгнах? Аз им казвам да отидат на там, те отиват в... И тъпи ли сте, бе? Тъпи ли сте, бе? Путки заспали. Олигофрени. Олигофрени. Аре по-бързо. Правя селене, защото ми трябват ресурси. В момента съм с 4 селения на заре. Така, ей тук, примерно. И трябва да имам постоянно производство на селене, затова ги пращам на тъпата храна. Дървета нека има, защото след малко ще ми трябват много дървета. Правим бараката по възможно най-бързия начин, за да мога да си направя арчери. Нямам къщи, човек. Шибаните къщи, човек. Нямам храна за тъпя... Знаеш какво? Ей, те, курви. Да ви еба путката, лилина. Кумане. Ей, сега, ей, тук. Ей, оха, чакай, чакай, чакай. Ей, тук, по-назаре, по-назаре. Хуля сега. Айде, всички юруш на буровинките, да ви еба майката, олигофрени курви. Построя още такива. Внимае, внимае. Без агресия. Ще ти баб путката леле на гей. Идва, идва и с кончетата. Ха, бе. Гледай. Костана. Така, то кон ме дразни. Сега. О, намерихме и златото. Добре. Вкъщи. Още нямам храна. Ще му еба майката. Не! Вече правя арчерин, че трябва ми това. Аре събирайте по-бързо е да ви еба путката лелина. А мога ли да ти еба майката, педарас? Ела бе, хуй. Спир мен. А, тъпите дървета, лек. Тъпата храна.
Тъпите боровинки супер бавно се събират, не мога. Какъв си ти, бе, гей? Какъв си ти, бе? Няма ми забавиш колата, нещастник. Защото сега ще направо ще една. Вече съм ти, сега ще взема и златото, гей. Ей тук. Ей тук, няма ти позволя да се докопваш до златото, педарас мръсен. Олигофрен, тъп компютър, AI. Нещастник, ай събирайте ги тия боровинки, имам нужда от... Всички ме изнервят, всички са олигофрени, особено тъпите принтери. Мразя хората. О, Арчър ли ми вадиш? Щастник. Еби, то Арчър струва злато, момче. То Арчър струва злато и този. Щастник. А, вече мога по двама да правя. Супер. Супер. И затова правя Арчър, защото имам злато. Имам и камъни. Какво стана, бе, нещастник? Какво стана, бе? Букук, екстрим. Ей, сега ще умреш. Ей, сега ще умреш. Да ти ба и дърветата, да ти ба. Къщи! Знаеш какво? Нямам дървета. Изнервен. Изнервен. Осъкътен. Бъгахте ли се да ви еба путката леле на компютъра? Ще ми завладявате света ви. Айде. Айде да ви еба путката леле на... Това е за дървета. Гей, не се обяснявай, не ме интересува твоето мнение. Нямам... Пак нямам храна, човек. Ще го уморя. А, он е имал кула там. Ей, сега ще сваля тъпата кула, гей. Гледай какво става. Гледай какво става, изобщо не ме е бе. Изобщо не ме е бе тъпата ти кула. Нямам гъмбезони, няма да си правя това нещо. Не ме интересува. Ай, по-бързо, бе. Дай тук крово. Строй. Строй, че ми трябва кесел ейч. Са барайте, тайко. Са барайте. Ще ви еба путката, лели. Злато ли ще събираш там? Геймър се не сега ще видиш. Злато ще я да ми събира, педерас. Айде. Айде, живо. Пронто, пронто. Пронто, за какво са ми тия камъни, бе? За какво са ми тия камъни? Кво стана, бе? Кво стана, бе? Педерас нещастен. Знаеш какво? Не ме интересува. Аре, строя, бе. Строя, бе. Строя, бе. Ей, следващия, следващия, следващия. Следващия. Давай тук, апгрейдите се. Това автоматичен ли, ли? Прав ли съм го? Те да знам, бе, ли? Те да знам, аре, пред това. Давай, давай, че не ми се занимава вече. Не ми се занимава. Не ми трябва повече. Кой не работи, бе? Вие ли не работите, бе? Сега ще направите една кула и тука на високо да се вижда. Да им е гадно на педерасти. Давай, давай, давай. Ей, тъй, нещастници. Курви, мръсни, заспали. Умирайте, бе, умирайте. Бъгнали са, бе. Куман, къде ти е втория таун център? Тук ли е нещастник? Ей, сега ще виж какво става. Ей, сега гледай какво става. Давай. А, пак тъпите къщи. Шпуди. Шпуди. Давай, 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 давай. Ти какво стоиш, ма курво? Строй ти ниви, ти ще копаш нещастница. Гледай. Знаеш какво? Знаеш какво? Знаеш какво? Дай ми това. Какво нямам? 50 дървета. Оставай дърветата веднага. Какво стана, бе, нещастник? Нещастие. Заобиколен от нещастие. Давай, давай, стопявай сгради. Давай. Апгрейти. Злато ми трябва. Защо нямам злато? Защо? Къде сте вие? Отивайте за злато. Не, трябва да ми камъни. Тая сама ще се справи с... Вече нямам...
Аз моля ли не мога да мина от тук? Моля ли не моете да направя? Моля ли не мога? Ви бабутката леле, наре по-бързо се правете ви. Яре, че искам. Искам да победя следващия ви. Кво стана ви? Кое ви? Ти ли ви? Ай, пишки. Пишки и курови главички, нещастници. Ей сега какво става? Цак. Цак, цак, цак. Къде отиваш ти, може би? Какво стана? Ела, ела, ела. Ела, ей тук ела. Ела. Кой не работи? Ти. Ще строиш още кули. И аз пък кули. Къщи. Нямам дървета. Нещастни котила и за дървета. Вие какво правите? А, така. Чупете, чупете. Айде следващата сградичка. Ще ти ба путката леле на Бъклук. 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 Тъпите дървета, човек. Тъпите шибани дървета. Най-тъпата работа дърветата. Къде бе, олигофрени? Олигофрени. Да ви... Майка ти шиба. На майка ти путката. Гледай сега, гледай, гледай, гледай. Гледай, гледай, гледай. Пляс! Пля, какво е това, бе? Ко правиш, бе? Къщи ли ще строиш, бе? Нещастник. Нещастник. Айде, айде, 600, 600, предавай се, умирай. Умирай, че нямам нерви вече, нямам нерви, бате. Какво правите, бе? Какво правите, бе, бакуци? Докато ги стигнете, ще родя 15 деца, човек. Ще родя 15 деца. Така, мини покрай таун центъра. Мини. Сгради ще ми прави той. С тя толкова селене. Имам нужда от други неща. Какво ми трябва сега? Камъни. Дай ми. Знаеш какво всичко ми трябва. Трябва ми нова така хуйня. Какво правите ви скримишери? Апгрейднати са. Какво правите? Едно демидж ли правите? О, пак едно демидж правите, нещастници. Айде, айде. Лека нощ, юнаци, лека нощ. Къде отивате, деца? Къде отивате? Къде отиваш ти, може би? Ей, сега отивам в кесавич. Кой не работи? Ще строиш още, курво. Да, знам ги аз тия номера. Знам ги аз тия номера. Свалихте ли колата? О, вие втора? Две коли сте ми свалили. Ах, вие копеленце. Нещо не сте познали, нещастници. Айде за обиколение. Е така, клане. Изколане като прасетата, каквито сте. Изколане. Е сега кесалъч. Ивам. Почвам. Човек. Чиек. Човек. Аре, не, не, не. Фъйез, бе. Йез, курво. Курво. Курво.